В това видео ще сменяме тампона с лагера на предния амортисьор на Mazda 3. Сега махаме джантата и ще огледаме. Трябва да махнем спирачния апарат, биелетката, маркучи, кабели, всичко, което пречи. Хубавото на тази кола е, че муцуната е доста дълга и тук се намира горния захват на амортисьора, което е доста удобно. Така че сега ще освободим всичко отдолу и ще видим дали ще мъчим да махаме амортисьора от шенкела или ще го извадим с целия шенкел. Понякога това е по-удобно. След малко ще разглобим и ще видим как е по-лесно. Сега на пръв поглед ми се струва, че е най-лесно да свалим амортисьора с шенкела, да не разглавяме тук, тъй като влиза на ухо в шенкела и някой път е много трудно да се извади. За да не го разбутваме, ще пробваме да го свалим изцяло. Значи, ще махнем спирачния апарат, ще откачим, тук има едни скоби, които се дърпат и се махат. Тя е една. Откачаме маркуча от амортисьора, махаме биелетката, ще падне с тази планка. Откачаме кормилния накрайник, кормилната щанга и отдолу имаме шарнир. Така и него откачаме, махаме гайката на карето. Ще видим дъното се движи, да излезе лесно. И друго май няма. Сега ABS сензора, той ще падне тук от тази планка. Има букса, идеално. Значи тази букса просто се вади, което е хубаво. След много ще извадим. Няма да се наложи да махаме самия сензор. Ето. Общо взето би трябвало така да стане и като откачим всички тези неща, развиваме отгоре амортисьора и трябва да излезе целия. Сега наложи се амортисьора да го свалим от ухото на шенкела, тъй като развихме гайката на карето и е адски забило. Почупнахме го така доста сериозно, пръснахме, но е забило, тъй като нямаме работа там, не искам да го вадим, за да не напънем много лагера. Общо взето взехме този инструмент, дръпнахме самия шенкел да го разтворим леко, пръснахме с спрей и пробвахме да чукнем по шенкела надолу, за да видим дали ще тръгне. Тръгна леко, обаче клинеше, затова развихме трите болта отгоре и когато носача започна да пружинира надолу, самия амортисьор започна леко да лопа, дигнахме го с леки въртения нагоре и излезе. Сега за смяната на тампона с лагера. Имайте предвид, че лагерът има един наклон тук. Не знам дали го виждате. Сега на този се вижда също. Трябва да спазите този наклон заради пружината. Значи пружината долу си ляга, където трябва да си легне. Ето я. И горната страна, значи това ухо е в задния край, където разтваряхме шенкела. Това е лицевата част, която е към диска. Лицевата част трябва да съответства да равни с ниската част на лагера. И този болт, сега мисля, че отгоре няма разлика. Има разлика, значи ето този джоб трябва да е към двигателя. Така ли излиза? Те са 3. Значи на така трябва да е. И този край трябва да равни с ниската част на лагера и с лицевата към диска, която сочи. Сега ще стиснем пружината с скоби, ще развием тази гайка, изваждаме тампона и лагера, слагаме новите и всичко наобратно. Ето го е разгубено. Този лагер много гадно върви. Сега да видим дали ще можем да ви го покажем нагледно. Ето го. Чува се отвратително и доста запънато работи. Когато беше на мястото си, при въртене се чува едно припукване на пружината. Какво правим? Значи този тампон беше тук и маншона беше штракнат за тези зъбчета отгоре. Махаме маншона, махаме тампона и слагаме на новия лагер. Сега след малко ще нанижим това, защото с една ръка няма да мога. И горната шапка, т.е. тампона реално, влиза ето тук. Сега като го набием, тук имаме това зъбче, което трябва да равни с тези. Точно за да спазим ниската част да е насам. Така трябва да го монтираме. Когато сложим всичко обратно и пуснем пружината, това трябва да е монтажа, тъй като тук има ъгли, които трябва да се спазят. И това е. Внимайте много с тези скоби.
Ползвайте здрави скоби, защото сме виждали видеа, където изтърват и хвърчи пружината малко гадно. Това е всичко.